така, готини хора, това е нашият сутрешен режим, който се стараем да спазваме всяка сутрин. Понякога не успяваме, но гледаме винаги да се придържаме към него. Ако видеото ви е харесало, може да ни праснете по един лайк, да се абонирате за нашата страница и да напишете в коментарите вие в колко часа ставате. Чао, до следващия път! Чао!